Сега ще разгледаме книжката «Музикална разходка. Една вълшебна история, разказана от цигулка и оркестър». Това е музикална книжка с музиката на Вивалти от 4-те годишни времена. Ако си спомняте, ако знаете, имам и ревю на още една такава подобна книжка, само че на английски, която отново е с музиката на Вивалди. Книжката се казва «The Four Seasons», мисля, да, и е на издателство Asburn. Така че всъщност много добре може да се съпостави сега тази книжка с предишната. Основната разлика е, че тази книжка е за друга възрастова група. Тази е за по-големи дечица, най-малкото 3 годишни, от 3 нагоре. Ще се радват, тъй като е малко по-сложна. Сега ще видите защо. Първо, виждате, тя е доста голяма. Първо, книжката е с доста повече текст. С хартия, не с картон, с остри върхове. Като цяло е, самите рисунки са очевидно направени, доста по-абстрактни са и са направени за малко по-големи дечица. И не на последно място, доста трудно се натискат бутоните. Сега момента я включа. Тя е чисто нова. Така. Ето тук. Включвам. Чуйте сега. Аз вече съм я слушала. Оп, много трудно се натиска. Момент. Ето, пролетта. Историята е елементарна. Разказва се за едно момиченце, заедно с нейното кученце, които в рамките на един ден преживяват и 4-те годишни времена и съответно различни неща им се случват, които съответстват на времето и обясняват какво се случва всеки един сезон. Ето тук натискаме за пролетта. Ето тук. Казва се, че вали дъжд, че времето се променя много бързо през пролетта. Ето, продължаваме нататъка. Музиката съответства на всеки един от актовете към 4-те сезона. Ето. Тук почва да се стопля, да става вече лято. Да ми не пропусна. Много трудно се натискат бутоните, което прави книжката неподходяща за най-малките. Даже аз се затруднявам понякога да ги натискам. Така, есен. Тези бутони са нещо, което на мен лично не ми много допада, защото и книжката трудно се поставя да се разглежда във всяка една друга полза. Т.е. не може да я разглеждате така, лежайки с детето, защото просто няма да може да натискате бутоните. Трябва на твърда повърхност и с голяма сила. Много къси са откъсите. Виждате, само няколко секунди е музиката. Ето, продължаваме. И така, ето накрая зимата. Така, това, което има в тази книжка. А, имаше още едно, да, ето и това. Това беше последното, май имаше още едно. Да, накрая, когато се прибира момиченцето с кученцето, се прибират в къщи. Това е така. Тук накрая има нещо като енциклопедия. Биографията, малко факти за Антонио Вивалди. Нещо като речник, който обяснява основните музикални термини, които са свързани с книжката. Информация за всеки откъс, музикален, от коя част е, ето лято, част едно, с малко информация за самата музика, каква емоция и какво се описва с съответната мелодия. И това е. За разлика от книжката на Asburn, тук няма on и off. Тоест, аз след това нещо го изключвам реално, за да не се хабат батериите.
Ето така. Така, това представлява цялата книжка. Хубавото, че е на български. Все пак другата назбърня няма на български, но пък е за доста по-големи деца. Ако търсите за по-малко дете, изберете другата. Независимо, че е на английски, там при малките деца текста не е толкова важен. Картинките там са много цветни, с много малко текст, който можете да си разказвате на български език. Много по-лесни са за натискане. Тази обаче е подходяща за по-големите дечица и от нея ще научат доста повече. Това е!